Прибираш се вечер от работа и вместо да си починеш, започва втора смяна за теб. Тялото и главата ти са изморени, а ти продължаваш да въртиш в главата си мисли, като още една сметка, още една задача, още едно трябва и някъде вътре в теб една тиха част шепне: искам просто само 5 минути спокойствие, но не е защото не можеш да се организираш, а защото енергията ти е паднала. И да, може да се възстанови. Ако и ти се чувстваш така, напиши ми в коментарите думата стоп и попълни формуляра, ще ти изпратя енергийна практика за бързо успокояване. Прибираш се вечер от работа и вместо да си починеш, започва втора смяна за теб. Тялото и главата ти са изморени, а ти продължаваш да въртиш в главата си мисли, като още една сметка, още една задача, още едно трябва и някъде вътре в теб една тиха част шепне: искам просто само 5 минути спокойствие, но не е защото не можеш да се организираш, а защото енергията ти е паднала. И да, може да се възстанови. Ако и ти се чувстваш така, напиши ми в коментарите думата стоп и попълни формуляра, ще ти изпратя енергийна практика за бързо успокояване.